Черно море, наричано преди Бялото езеро, а преди това Златната планина. Арийският род не е от Земята. Ние сме преселници от Марс, а преди Марс и от много по-далече. Марс беше като Земята, богат на вода, но слънчево изригване промени потоците магма. Големия воден цикъл се охлади и малкият воден цикъл, който е над Земята, потъна, заедно с част от атмосферата. Настана адска суша и нашите предци бяха принудени да напуснат родината си и да дойдат на Земята. Откъде идва името Марс? Не е име на Бог. Името е много по-древно. Както Мария означава майка Ария, така Марс означава Ма-Арас, също и майчина раса, указвайки на български език откъде сме дошли. Показва и старото име на Марс. Арас или Ария Асов. Ария на асите. Той е синоним на България. Българите сме арийци и сме аси. И до днес местоимението ни е Ас. Ние сме ярките, ясните хора. Най-древната цивилизация. Люлката на човечеството. Първите хора. Когато арийците аси кацнали на земята, земното притегляне ги смазало. Не може ли да мърдат извън корабите си? А корабите не били достатъчно за цялото население. Трябва успешно да се действа, нямало време да направят бази с ниска гравитация. Затова техен кораб намерил златен астероид с моноатомно злато. Прецизно го насочил и го разбил върху Земята. Астероидът се разделил на няколко части. Едната по-голяма, другите по-малки. Най-голямата паднала, където е сега Черно море и се забила дълбоко. Останалите паднали, където сега е България и се разтлали като златни реки. Арийците аси от Марс започнали да изчерпват злато от тази планина и по целия свят са градили огромни съоръжения с намалена гравитация. И така оцелели. Но проблема с гравитацията оставал. Извън базите си не можело да мръднат. Особено тежко било за децата им. Тогава те започнали генетични експерименти. Експерименти с маймуни от целия свят. Повечето експерименти били неуспешни. Едните хибриди били много глупави. Другите били много зли. Трети били много агресивни. Четвърти били много бездушни и жестоки. След дълги опити създали един вид, който бил като тях. Високи, красиви, силни, умни, добри, с арийско благородство и душевност. Това били нашите предци. Първите земни арийци. Арийците от Марс закодирали в арийците на Земята всичките древни знания в тяхното ДНК, цялата история на рода си. И програмирали тези знания да се отключват само при опасност, само при огромни промени в планетата и околното пространство. Заради по-високата гравитация, заради по-силните лъчения, староарийският род от Марс започнал да измира. Не помогнало цялото злато от Златната планина, което било изкопано толкова дълбоко, че се превърнало в Бялото езеро. Но гените им останали вечно живи в нас. Другите хибриди също се размножили, но за съжаление след създаването им не се променили. Промяна имало само в арийците. При тях има мутацията за сини очи, мутацията за червената коса и още няколко, за които нямам право да говоря. Минали години, бедствия разпръснали арийците по цялата земя. При тези наши преселения ние пренескахме цивилизацията си, знанията си, морала и културата си сред останалите хибридни племена. За съжаление, на генетично ниво някои от тях не можаха да възприемат всичко. Имаше и смесвания между нас, но резултата винаги беше по-лош. Никой не достигна нашето съвършенство. За да се избегне това, което беше станало на Марс, арийците започнаха да строят пирамиди и да ги облицоват със злато. Беше изградена надеждна защита, но останалите хибриди се размножаваха прекалено бързо и успяха да унищожат старите ни цивилизации. С глупост, с злоба, с алчност, с безчовечност и бездушие. Златото беше разграбено, много от пирамидите унищожени и деактивирани. Сега на Земята може да се случи същото, което се беше случило на Марс. Една слънчева буря да заличи планетата, а ние да няма къде да отидеме. Арийци от цялата Земя, идват трудни времена. Активирайте гените си. Бъдете силни, бъдете мъдри. Да спасим рода си, да спасим Земята, да спасим цивилизацията. Да бъде Ария, да пребъде България.